Поредица от прояви в цялата страна във връзка с 150 години от издаването на Цариградската или Славейковата библия организираха Сдружение Извор за бъдеще, Университетско издателство Свети Климент Охридски и Център за славяно-византийски проучвания професор Иван Дуйчев. До 5 октомври жителите и гостите на град Кюстендил ще могат да посетят изложба на Библията, в която на специални информационни пана ще се запознаят както с пътя на свещения текст през историята, така и с неговата духовна стойност и непреходност. Изложбата се състои от две части. Едната е историческа. В нея на тези банери, които виждате тук, е дадена историята на свещеното писание по българските земи, като се започне още от превода на Свети Кирил и Методий, които се е превели на славянски език за славянските народи. И след това стигаме до епохата на новобългарския език, когато вече езика се е развил и свещеното писание трябва да бъде преведено на един разбираем български език. Вече знаете, всеки език се развива. И точно тогава един екип, в който главна роля е играел, една от най-главните роли е играел Петко Славейков. Този екип се заема с тази колосална задача да направи новия превод на свещеното писание на новия книжовен български език. И всъщност поета Иван Вазов казва, че точно този колосален труд, когато е завършен и когато е издадена Библията и е започнала да се разпространява, тя е решила и езиковия спор на българския народ тогава. Своите знания за книгата на книгите посетителите могат да проверят на интерактивна стена към изложбата. Втората част от изложбата е практична. Тук има пак банери с текстове от свещеното писание. Какво говори Библията, например, за здравето, за пророчества, за страданието, за молитвата, за вярата, за такива практични неща, които касаят всеки един от нас. Ние се сблъскваме с такива неща в живота и свещеното писание ни дава невероятни отговори, невероятна утеха и насърчение, защото това е вечната книга, Боговдъхновеното писание, което е отправено към цялото човечество и специално към нас, българите, чрез тези наши предци, които са се погрижили за това. Всеки посетител ще получи като подарък красиви разделители за книги с текстове от Библията, както и специално издание, в което български учени и теолози обясняват ролята на свещената книга в нашата история. Всеки един посетител може да вземе тази книжка и да си я прочете. Много интересни неща има, много полезни, които ние като българи и християни можем да знаем. Безплатно, да. И още нещо. Имаме библии на съвременен български език, много близък до нас, които подаряваме на хора, които наистина нямат или пък не могат да си купят, или пък които много искат да имат точно този съвременен превод. Все още имаме от тях. Те са спонсорирани от хора, които много искаха да се случат нещата, просто дадоха средства за това и затова имаме възможност да ги разпространяваме безплатно. Разбрахме, че ще има един интересен филм до вечера, който ще бъде прожектиран. Вечера също ще има един филм, който се казва Битката за кутията. Направена е съвременно, с млади хора, които предлагат един дебат във връзка с свещеното писание, съвременен дебат, така че който иска може да заповяда и да види. Събитието се проведе в много български градове, като организаторите предвиждат другата година обиколката да продължи и да обхване още населени места.